Здравейте, приятели! Аз съм Лара и ще снимам днешното видео само аз без Дея, тъй като тя имаше малко работа и не можа да ми помогне. Но питах едни мои приятели за това видео и те ми казаха как ще стане по-добре, как да го направя и ги послушах. И те ми казаха също така, ето това портмоне, виждате ли? Аз се чудих как да го направя и те ми дадоха идеята с какво да го направя. Послушах ги, беше малко странна идеята и наистина стана, но стана наистина сполучливо. Ето, вижте. Много ми харесва и ако искате ще ви споделя тайната. Значи, трябва ви портмоне, няма значение какво да бъде на цвят. И после само го мажете с паста за зъби и слагате броката. Аз често казвам, избрах розовия цвят и след това сложих броката на портмонето и след 2 дена той съхна и стана ето това. Сега много ми харесва и всички ми казват, че е много хубаво. Благодаря ви за гледането и